Даже не си представяхме какво се случва. И да, през цялото време ни беше интересно. В началото бяхме леко объркани. Осъществихме първата си инициатива – детска занималня. А там учихме децата на емоционална интелигентност. Решихме да поговорим и за реалността от живота. Отделяхме доста часове работа и това ни правеше още по-спотени. Да, честата не съм да си виждам. Чакай, аз ще познай да видим пак. Честата ще си Кратичка история, форматиран, гледан. Случваше ни се да бъдем изморени. За нас беше изключително важно информацията, която предлагаме, да бъде достоверна. Постоянно вярвахме в нашите успехи. И все ни хрумваше нова идея. Дори и трудностите ги превръщахме в забавление. И лека по лека нашата мечта стана реална. И Good Family вече е факт. Good Family обединява. Бъди част от семейството.